устройствата учениците имат достъп до огромно количество информация, учебни материали, видеоуроци и интерактивни приложения. Персонализирано обучение. Учениците могат да учат със собствено темпо и да получават материали и задачи, адаптирани към техните индивидуални нужди и интереси. Обучението по модел 1:1 повишава ангажираност на учениците, като интерактивните и мултимедийни елементи на цифровото обучение могат да направят учебния процес по-интересен и ефективен за учениците. Учебният процес може да бъде по-гъвкав, като позволява учениците да учат в различни условия и по различно време, в зависимост от техни нужди и обстоятелства. Чрез тези приложения родителите могат да следят успеха на децата си. И ние сме правили такива изследвания за пътят на хайдутите в историческия музей.